Окей, както виждате, взех си новия телефон, 32 гигабайта iPhone 3GS. Малко ми се скараха вътре, че съм снимал и трябваше да спра камерата, но това е част от деня. Смешното е, че съм влезъл и излезъл за точно няма и 10 минути от момента, който влезох. Взех си телефона и телефона е активиран и работи. Така, имам новия телефон. Сега в момента телефона се активира. Вече докато съм се движил, телефона се е активирал и мога да се обаждам и да правя каквото ми трябва да правя. Това, което искам да видя, има видео. Окей. И тук правите... Ще правя отделно видео после за нещата. Но сега трябва да си плата тикета и да се махна тук. Чао!